Това е вашето знаме, колеги кръци. Всички ще бъдат с мен. И цялата мафия. ДПС ново начало е тук и от него много зависи. Това е вашето знаме. От лидера на нашата парламентарна група зависи много, защото е кадърен. Нямат къде да ходят. Колеги кръци, това е вашето знаме. Да, направете и вие така, че да зависи от вас. От тук нататък ще работя с Пеевски. И цялата мафия. Няма как. То така. Колеги кръци. Кой с кой, как с кой, нямат къде да ходят. Това е вашето знаме. Колеги кръци, това е вашето знаме. Здравейте! Вие сте с третия епизод "Три за щастие" на политическия подкаст Без опойка, където истината винаги е по-важна от комфорта. Тази вечершната доза Без опойка е за щастията и нещастията в региона и техните политически измерения. Но преди да започнем, докажете, че сте истински балканци, точно като мен. Ударете един лайк, споделете ни, шервайте ни, но най-важното, бъдете активни и пишете за всичко, което ви интересува долу в коментарите. Тази вечер ще обрисуваме балканския тебеширен кръг. Или вечна корупция плюс вечно страдание равно ли е на вечна балканска дружба. Тази вечер с мен в студиото са рекламистът в левия ъгъл Мартин Димитров. Здравейте! И юристът в десния ъгъл, преподавател в Софийския университет, бивш заместник министър на правосъдието и бивш началник кабинет на министъра на правосъдието Борислав Ганчев. Здравейте! Боби, като го репетирах това, се чувствах се едно представям Денерис Таргериан от Game of Thrones. Така, аз съм Тодор Петров и съм прав, защото всички в балканската общност сме прави. И тъй като тази вечер ще си говорим за гражданското общество на Балканите и в частност в България, винаги съм се чудил, нужно ли е 45 години да търпиш тоталитарната репресивна комунистическа власт, преди да излезеш и да кажеш: вас вече не ви искаме. Нужно ли е да търпиш една уядена свиня с власт, като Делян Пеевски, да превземе цялата държава и да стане шеф на ДАНС и чак тогава да излезеш и да кажеш: тебе никъде не те искаме? Нужно ли е да изтърпиш 5 главни прокурори и чак когато прокуратурата нахлуе в президентството, цяла България да излезе по площадите и да каже: искаме си независимата правосъдна система? И сега питам тук, нужно ли е да стане това, което се случи в Сърбия, нужно ли е да стане това, което се случи в Македония и нужно ли е да се стане това, което се случи в Гърция, за да излезе българското общество и да каже: корупцията убива и ние не я искаме? Само че една малка ремарка. Това в България вече се е случвало. Имаме инцидента с влакът Кардам-София, който се подпали на гара Кардам. Имаме инцидента с автобуса до Своге, който заради корупция и неправилно направен път загинаха хора. Имаме и наводненията в Царево заради непочистени дерета, които също отнеха човешки животи. Първият ми въпрос е към Мартин Димитров. Трябва ли българина да продължи да плаща кървав данък на корупцията? Той е въпрос и на разбиране за проблема и за корупцията. Аз мисля, че когато няма голяма трагедия, ето понеже ти спомена за трагедията в Своге, тя мина, ако си спомня, след това имаше изключителен интензитет. Много се говореше за нея, много се отразяваше от медиите, имаше свръхинформация даже и после всичко потъна. В момента гледам в Сърбия, в Македония същото. Тоест в Македония има свръхотразяване на събитието, има реакции и вярвам, че и там ще потъне както тук. Ние някак си сме прекалено навикнали с корупцията по нашия край. Аз даже мисля, че малко по-далеч от тоталитарния режим, мисля, че от Османската империя още. Защото, както знаем, думата далавера идва от прочит на деливари, което е била помощта на британците за Османската империя и кашоните, т.е. съндъците, на тях пише от деливари и ако можеш да вземеш нещо, далавера. Добре, обаче сега зад вас виждаме кадри от протестите в Сърбия. Колегите ще покажат от протестите в Гърция, които всъщност, да кажем, ако някой не е запознат, са за по повод 2 години. Преди 2 години, ако си спомняте, 2 влака се сблъскаха за товарен влак и пътнически влак и загинаха над 50 човека. И още никой не е поел вината за това, което се случи в Атина. Вчера имаше протест в София, който, без да омаловажавам
и аз бях там, без да му уважавам тези близо 2000-3000 човека, които бяха се събрали пред съдебната палата, на фона на това, което се случва в съседните държави, е твърде малко. Та искам да попитам Боби Ганчев, според теб, толерантен ли е българина към корупцията? Българинът определено е толерантен към корупцията. И аз винаги съм се чудил и съм си мислил защо това е така. Определено ние тук на Балканите имаме така по-краткосрочна демокрация, нещо, което е доста различно спрямо от държавите, които даваме за пример. Там имат доста жива и активна демокрация, 200-300 години, за нея са падали доста глави и те знаят и как да си я пазят. В този смисъл те знаят и как да изискват от политиците. Много добре виждат кой обещава лозунгно, предизборно борба с демокрацията, защото ако погледнем политическите програми на всички политически партии, там има борба с демокрацията. С корупцията, прощавайте. Но виждаме, че когато се стигне до реално приемане на законодателство и до реално имплементиране на законодателните промени, както може да дам чудесен пример с новия антикорупционен закон, нещата вече се променят. И за това и аз си мисля, че трябва малко повече като общество да изискаме от политиците, да следим тяхното говорене и техните действия, за да можем лека по лека да изградим и това усещане колко е важна корупцията и как тя убива. Защото, за съжаление, едва когато нещата се случат така, както на Кочани, когато видим нагледно до какво води корупцията, тогава се усещаме какво сме пропуснали. Аз тук съм съгласен за примера с законодателството, който даде. Затова искам да попитам Мартин Димитров. Имаме закони, те се следят къде е добре, къде не е за тяхното спазване и така нататък, но има един израз, той Ицо Хазарта го възпя, той израз преди време, имам човек. Та въпросът ми е, той българина по принцип си е срещу всичко, но най-вече е срещу лошите неща, като корупцията. Обаче забравя ли, че е срещу корупцията, когато самият той има човек? Тук е в България е тъй наречената демократична корупция. Не знам дали знаете. И тя се нарича демократична не защото е свързана с демокрацията, защото има с нея свързани две неща. Много е лесно включването. Много е лесно да корумпираш или да те корумпират и се изисква за това малък капитал. Например, ако с Боби заградиме едно место и го направим платен паркинг, изимаме по 20 лева и съберем 200 лева от тия, които ни плащат абонамент, без бележки, без нищо. Накрая ти идват органите на реда, проверяват ние им даваме 100 лева и всичко е наред. Това е демократична корупция. Тя изисква нисък капитал и предполага лесно включване. В Западна Европа обратно там е аристократична корупция. Тя изисква голям капитал и трудно включване. Примерно, защото тя корупцията не е само местно явление. Нали? Наясно сме с това нещо, но едно е корупцията тук на Балканите, която е дразнеща, дребна в много от случаите, защото тази корупция, с която хората се сблъскват, тя е дребна. Тя е дал на полицай, взел нещо, уредил се там по втория начин. Поради тази причина тя води до тези нещастия, които се случват. Защото, нали, с рейса, примера, който даде с своя там, пътя не е направен добре, рейса и той мина от тънко технически преглед и така. Да, обаче аз тук, като казахте рейс, спомням, че там тогава министър Нанков пое вината, спря да бъде министър и после се върна като замминистър в същото министерство. Да попитаме директно, Боби Ганчев, вие сте бил замминистър. Подкупи взимали ли сте? Не съм. Предлагали ли сте? Не съм и предлагали. Но корупцията... Той затова е замминистър. Корупцията никога не трябва да бъде необходимост. Тя е избор. И когато говорим за корупцията и за борбата с нея, ние трябва да минем през няколко доста сериозни етапа, естествено, да приемем законодателството, което е необходимо, за да се борим с корупцията, но необходим и доста добър човешки субстрат.
както един друг класик също забеляза доста отдавна. И този човешки субстрат трябва да бъде много добре подготвен, за да заеме позиция, която предполага да бъде корумпиран. Тоест той да има подготовката, да знае, че корупцията разяжда държавата, разяжда доверието на обществото в държавата. На следващо място, този човек трябва да бъде много добре, така да кажем, проверен за негови зависимости, включително финансови, различни кръгове. Т.е. да разберем колко лесно може да бъде корумпиран той. И след това, естествено, последващия контрол, ако мога така да го нарека, когато вземе тази позиция, има множество механизми, които ограничават позицията. Колко човека да влезем на определена среща, на която е възможно да стане дума за нещо такова, включително декларирането на подаръци, да речем. Това тук като че ли ние го възприемаме като нещо по-излишно, допълнително, ненужно, за да се случват правилно нещата и мисля дава своето отражение това. Добре, има друг референт, така известен в обществото, е, че нашите закони са много добри. Въпросът е, че никой не следи за тяхното спазване. Сега, тук корупцията се прокарва къде? В законодателството, където има отворени врати, примерно, за корупционни практики, или корупцията е явление, което е при следенето за спазването на даденото законодателство? Според вас? Навсякъде. Корупцията е сложен феномен така на нашето общество. Първо трябва да имаме несъмнено добра правна рамка, правна основа, на която да стъпим, за да може да се борим с корупцията. Трябва ни добър закон за противодействие с корупцията, трябва ни действаща антикорупционна комисия, което в момента е определен проблем. Трябват ни доста различни законодателни инициативи са нужни и спомагат за корупцията. Например, закона за сигналоподателите, който беше приет и е необходимо да бъде изменен, т.е. да дава защита на хората, които са видели определени нередности, включително и корупция, да са спокойни, че като сигнализират, няма да ги застигнат отмъщението на тези, които са били корумпирани или корумпират. Необходимо ни е една много прозрачна и чиста медийна среда, което също нямаме. Затова ние подготвяхме в Министерството на правосъдието за така наречените дела шамари. Когато някой журналист или представител на обществеността си позволи да сигнализира за корупция, да не е толкова лесно за някой друг да предяви един иск срещу него, да замрази огромна част от неговото имущество и той на практика да бъде шамаросан, да трябва да си мълчи, защото иначе ще получи шамар. Включително закон за лобизма, който да осветли контактите на тези лобисти, които така или иначе знаем, че съществуват с публичната администрация. Но на следващо място трябва ни и много добро прилагане и човешкия субстрат, за който вече споменах. Добре, сега за медиите по-късно ще попитам Мартин Димитров, обаче вие бяхте заместник, да кажем за тези, които не знаят, вие бяхте заместник министър на Надежда Йорданова в кабинета Петков и шеф на кабинета на министъра на правосъдието по времето на Атанас Славов като министър в кабинета Денков Габриел. И сега, споменахте тук, вие антикорупционния закон. Аз си спомням, при Надежда Йорданова беше, че се замислих леко. При министър Йорданова тогава се разписа този чисто нов закон, който се разпределя антикорупционната комисия на 2, обаче не го приехте. Вашето правителство. Даже не стигнахте и до внасене в зала, доколкото си спомням. И сега, ако това е едно от основните неща, за които трябва, един от основните закони, който е нужен за превенция на корупцията, защо не беше внесен по ваше време? Той беше приет малко по-късно, октомври 2023, но знаете ли, и това мисля, че отговори на въпроса, който ме зададохте, знаете ли какво стана след като беше приет този закон? След определени, както и вие казахте, компромиси и проблеми във връзка с приемането, но той беше приет, имаше 3-месечен срок, в който трябваше да бъдат избрани новите членове на антикорупционната комисия. Този срок изтече преди повече от година. Такива избрани няма. ГЕРБ дръпнаха спирачката. По това време председател на парламентарната антикорупционна комисия беше Рая Назарян, която просто не предвижи правилата за избор на новите членове на антикорупционната комисия.
в този закон имаше предвидени доста механизми, които да подобрят борбата с корупцията. Включително самите членове на антикорупционната комисия можеше да бъдат предлагани освен от народни представители, от неправителствения сектор. След това беше сформирана законодателно, тя за момента не е видяла бял свят, за съжаление, номинационна комисия, която да се състои от представител на Върховния касационен съд, на Адвокатския съвет, на Сметната палата, на омбудсмана, на министъра на правосъдието, която да селектира кандидатите и да ги предложи на депутатите. Това също по никакъв начин не беше осъществено до този момент. Тоест, закона се прие, но нямаше никакво имплементиране. И сега какво забелязвам аз лично така, следейки процесите? Забелязвам, че във всяко едно да го наречем интересно разследване, винаги се говори, че акцията е съвместна на антикорупционната комисия и прокуратурата. Мога да дам конкретен пример. Сътрудника на Асен Василев, госпожа Банкова, която беше шеф на агенция Митница, там винаги участват антикорупционната комисия. Очевидно, това не се придвижва на там, но пък е доста добра така колаборацията и взаимодействието с изпълняващия функциите господин Антон Станков. Извинявайте, ще ви прекъсна. Защо се включва антикорупционната комисия? Чисто от интерес питам, тъй като то остава малко под радара тая комисия. По новия антикорупционен закон, по новия закон за противодействие на корупцията, те имат и разследващи функции, са доста по-активни в процеса по разследването. Впрочем, още един интересен факт. Новите разследващи инспектори, тъй като са с доста по-сериозни функции, както споменах, те трябваше да минат през един специален селективен стадий, да бъде проверен техния интегритет, да бъдат обучени по подобаващ и добър начин. Знаете ли какво се случи? По това време ние бяхме в Министерството на правосъдието с министър Славов. Научихме от медиите, че старите служители просто са преназначени на новите позиции, които са с доста по-сериозни функции и правомощия. Ето една причина защо, или по-скоро последица от тези действия и бездействия, как водят до намаляване на възможността за реално действие на този орган, който да подобри борбата с корупцията. Сега, доколкото ви слушам, сте направили нещо, в смисъл закон, приете, и неучастието на Продължаваме промяна Демократична България във властта води до там този закон да не бъде имплементиран. Нали така? Правилно долу. Абсолютно, да. Сега, вас като страничен наблюдател отвън, т.е. на изпълнителната власт, искам да ви попитам до кога според вас ППДБ ще го играят сами срещу всички. Виждаме, че не става. Затова питам. Виждаме, че не става. Тук правят се едни неща на парче. До кога сами срещу всички? То е някакси, поне това, което Боби каза и как аз го разбрах, защото се хвана за него. Той като в Министерството са изготвили закон, който дава по-широки правомощия на антикорупционната комисия. Този закон е прият, но тъй като в края на краища всичко опира до конкретни хора, старите хора са запазени, просто ние сме им дали повече възможност за действие. Така го разбрах, което е някакси, може би е политически наивизъм, ако го гледаме от тази страна. И казвам го във връзка до кога ще можем сами. Не можем сами. Колкото и да не ни харесва, това е доста разкален терен и ние трябва да търсим взаимодействие с ГЕРБ, примерно, но то не знам как в момента се търси взаимодействие, защото ние не знаем дали ГЕРБ не е пикап, на който се вози господин Пеевски. Не знаем кой там или кара пикапа. Не знаем кой... Днеска беше стана ясно леко, но... Не знаем кои са ГЕРБ, което ни затруднява страшно много в каквито и да е коалиционни формати. Хипотетични или такива, които биха могли да се помислят. Добре, като човек, който се занимава с комуникация и реклама, виждаме обединение на хора и в Унгария се видя, и в Румъния под външна заплаха, и в Словакия също, да. Сякаш в България политиците някакси не могат да си говорят без да си крещят. То е поради липса на елит. Нямаме елит, истински елит, който да произведе или да влияе на политическата класа, която да ни дава пример. Когато те си крещят, то това слиза и на най-ниското битово ниво и ние си крещим. Защото това виждаме като норма за комуникация.
Ами да, съгласен съм напълно. Той и обществото не може от едната и друга страна да си говори без да се крещи. Ами тогава как ще стигнем до общо сечение? Аз наистина във Фейсбук, примерно там, тъй като е най-пресен примера, от едната страна примерно стоят симпатизанти на БСП, от другата симпатизанти на демократичната общност, то се стига до бой. Може би преди 2-3 седмици един от репортерите на BTV даде много ми хареса прозрението, до което той е стигнал, че Фейсбук в България има по-силно влияние към момента, отколкото работническо дело имало по времето на комунизма, дори в най-силния си период. Истината е, че 4 милиона и 400 хиляди, ако не се лъжа, толкова са потребителите, се информират основно от Фейсбук. Голяма част от тях се информират основно, но това са различни балони, което влияе за социалния разлом. И когато говорим дали политиците оказват влияние и тяхното говорене води до разделение, то е следствие на разделението, което настъпи през социалните мрежи. Защото всеки, за да му остане верен балона, трябва да се радикализира и да говори по радикален начин за своята публика. Обаче пък и Фейсбук обединява, тъй като аз след като ви прочетох един страхотен статус, който имахте по събитията в Сърбия и Македония, решихме, че трябва да ви поканим и имате какво да кажете по темата. Да взема сламка от този статус, там говорите за обединение, как винаги на Балканите ни обединява нещо лошо. Трагедията ни обединява. Ние сме истински съседи тук. Като цяло може да се понасяме, ама като стане кофти нещо с някого, се събираме. А наближава ли тогава в страната, тъй като без да сме обединени вътре, не може да се обединим пък с някой друг отвън, наближава ли не някаква трагедия? Усеща ли се, че наближава някаква трагедия, за да се обедини обществото около нещо? Не, освен, че губим посоката си като държава. То само по себе си това е отделна трагедия, но тя не може да бъде идентифицирана като точка. Нали? Не е на едно място и да покажем, ето тук е трагедията. Трагедията е, че ние губим пътя си. Според мен. Голямата ни обща трагедия. Добре, и тъй като споменахте губене на път, искам да попитам господин Ганчев. Наблюдаваме, за мен е твърде странно, в навечерието на някакъв краткотраен мир, примерно да кажем в Украйна, Русия, или прекратяване на огъня, наблюдаваме избухване на някакви регионални конфликти, примерно в Босна почнаха да се затоплят, да се нажежава обстановката, това, което се случва, колегите, които показват, нали, в Сърбия. Сега, малко спекулативно, но има ли намеса Русия в нещата, които се случват на Балканите? Питам, защото винаги имперски някакси Русия е гледала на Балканите като нещо, което може да си играе с него и като и потрябва просто да разджурка и то да се възпламени, тъй като сме хора с бурна кръв. Смятате ли, че има някаква такава външна намеса за всички неща, които се случват в момента на Балканите? Определено и след избора на Тръмп, като че ли изглежда да тече едно преразпределение на зоните на влияние и със сигурност Русия участва активно. Поне от това, което следя аз, ми изглежда, че сме нужни да сме буфер, което само по себе си означава нещо. Но аз тук бих насочил вниманието към нещо ново, което се случва тук от ден, 2, 3. Вчера всъщност мисля се случи активизацията на малко позабравения от нас играч, който е още по-близо до нас, Турция. Като че ли Ердоган малко беше излязъл от полезрението, но след вчерашните му действия показва доста така сериозна готовност за вътрешна саморазправа, която не бива според мен да се залъгваме, че ще свърши само вътрешно-политически. Мисля се, че той има определени интереси за влияние и на Балканите и след като имаше определено разрешение на проблема в Сирия, където според мен той определено спечели добра позиция, е твърде вероятно той да погледне и към Балканите и намирайки се в тази геополитическа ситуация, ние според мен трябва много добре да наблюдаваме Русия, но и Турция, защото там определено също очаквам да има активизация в посока на преразпределение на влиянието. Добре, сега казахте и Турция. Според вас време ли е за смирение на политическия, айде да не го нарека елит, но на политическите лидери? На политическите хора. Време ли е за смирение пред външната заплаха?
Само преди да отговоря, може ли да допълня Разбира нещо се. към предишния въпрос, защото то е свързано как се отчита външна заплаха. По принцип Путин следва една доктрина на имперска Русия от времето на Екатерина Велика и тя е, че Русия е държава, тъй като това е теорократия, това не е морска империя, не е да има далеч. Тя е изцяло сухоземна, ако така се казва, територия. И доктрината е, че Русия практически не знае границите си. На теория това е територията от Полша включително до Аляска включително. И стратегията от Екатерина Велика и сега при Путин е да се клатят перифериите, за да можеш да разбереш точно докъде достига твоето влияние. И естествено, по този начин те клатят и периферията тук, каквато ние несъмнено сме, ама тя и Словакия може да попадне в тази периферия. Нали? Голямо е пространство. Смирение, не знам дали е точната дума, но със сигурност трябва да има и обща, т.е. колективна на политическата класа припознаване на външната опасност, защото според мен в момента това липсва. Особено сега, когато влезе и Възраждане, по-скоро има паритет между тези политически сили, които имат западноевропейска гледна точка и гледат към Европа, и тези, които гледат към Русия. Да, и това се забелязва. И това е опасно. Да, то е опасно. Обаче забелязва ли българина, че има реално... Защото в Сърбия го забелязаха, в Румъния го забелязаха, в Унгария го забелязаха и в Словакия също. Забелязва ли българина, че има реална заплаха доброволно да се върнем към сферата на влияние на Русия? Защото аз не усещам не отчитам такова усещане. И аз не отчитам тази тревога, но съм сигурен, че ако това става рязко. Както ето виждате, понеже Боби даде примера с Сирия, значи Сирия 10 години върват едни процеси и накрая всичко приключи за една седмица. Буквално за една седмица приключи с ролята на Турция също включително. Само ние не трябва да забравяме, че последните около 7 века, което е повече време от членството ни в Европейския съюз, сме между Турция и Русия като империи. Тоест това са великите сили, вече нали, Турция по-скоро е регионална сила, между които ние стоим и винаги сме към едната или към другата. Ако мога да допълня, всъщност нашето ниво на чувствителност понякога е доста ниско. Някой реагира ли, когато за 24 часа господин Пеевски си хареса сграда и изгони всички институции, които са там и доколкото виждам в момента я ремонтира? Въобще някой реагира ли, когато той влезе в световния списък за корупция Магнитски? Не мисля, че имаше достатъчно добра реакция и се опасявам, че при нас твърде често трябва да стане късно, за да можем да имаме някаква адекватна реакция. То исторически е така. Значи аз съм сигурен, че на 8 септември 1944 е било горе-долу същото и едни хора са седяли и си казали, чакай сега ти какво искаш да кажеш, че те ще влезат, ще ни избият и ще ни вземат къщите. Нали, така поднесено, то звучи като невъзможен разказ, после се оказва възможен разказ. По същия начин е и Холокоста. Много евреи вече знаят, че хиляди са в лагерите, но не вярват, че ужасите, които се случват в лагерите и които до тях дори достигат като разкази, са истина. Добре, ние пак сме тогава свидетели на явлението, трябва да стигне ножа до кокала, хубаво да не заболи и тогава по някакъв начин импулса на обществото да реагира. Ето сега давам пример за протеста, не знам дали вие сте били вчера. Бях. Да, 2000 човека. Ама аз си спомням протестите от 2020. А ние сме в по-лоша ситуация от 2020. Ние сме в по-лоша ситуация от 2014. Само, че от коя гледна точка? От гледна точка на държавата. От гледна точка на икономиката обаче, в личен план от 2014 до 2025 ние живеем много по-добре. Факт. За всички се отнася. И това лишава възможността да има температура. Като казваш да ни заболи, истински голямата болка беше, понеже първите протести, на които съм ходил, бяха 96 и 97 срещу Жан Виденов и вече ми е писнало от протести, ако бъда съвсем честен, но тогава, като заплатата беше $8, това е истинска болка.
и изкарва всички на площада. В момента няма социална температура, т.е. тя трябва да се породи или от някакво събитие, както в Сърбия това е нещастието, което се случи в Нови Сад или в Македония. Нали, не трябва да забравяме, че там и нещата могат повече да ескалират, защото и двете нации имат много повече от нас какво да искат. Т.е. те искат да бъдат част от Европейския съюз, те първа им предстои евентуално този път, а това е нещо, което вече ние сме го постигнали. Вярваме, че и то ни пази и ни прави спокойни. Другото, заради което няма големи протести, е развитието на социалните мрежи през последните години и това се отнася почти навсякъде в света. Тоест те са отдушник на температурата. В крайна сметка аз се прибирам, има протест, пускам си лайв стриминг на Иво Бошков, пиша отдолу успех, приятели да ги смачкате, сипвам си една ракия и съм участник. Нали, има го и това. Банкет на демокрация. Банкет на демокрация. Според мен забравихме и ние българите забравихме какво е да си извън Европа, извън Европейския съюз. Някак остана назад във времето. Аз помня, когато бях първи курс 2003 година, като минавах с 280 по улица Шипка и виждах опашките пред Испанското посолство, да речем. Те чакаха за визи. А сега, ако така решиш, че е добре да се разходиш за уикенда, днес можеш да вземеш билет за утре и да отидете с милото до Мадрид, Малага или където и да е. И някак това също така забравата малко намалява и възможността ни да реагираме. Тя свободата бързо се възприема като даденост и всъщност голямата ни мечта, нали, тя не е само членство в Европейския съюз, именно свободата, която имаме, дори все още към момента. Добре, за да се върнем на малко повече конкретика, тъй като съм си подготвил въпроси към вас, тъй като знам, че участвахте в много групи международни за обмен на практики и така нататък. Чисто като законодателно, има ли в Западна Европа законодателството по-добро ли е спрямо корупцията? Т.е. превенцията за корупция, към корупцията по-добре ли е устроено чисто законодателно от България и има ли в законодателния процес, освен това, което изброихте до сега, още нещо, което трябва да се имплементира в нашата законодателна система? Проблемите са аналогични. И впрочем, голяма част от антикорупционните законодателни мерки всъщност са част от Националния план за възстановяване и устойчивост. Тоест, това означава, че и Брюксел ги е така посочил като нужни промени, за да може да се подобри антикорупционната рамка в страната. Проблемите са различни, решенията са ясни. Те ни се казват постоянно и не само през националния план, ами и чрез докладите, ежегодните доклади за върховенство на правото, които изготвя Еврокомисията. Там много постоянно се говори за нуждата от работеща, действаща антикорупционна комисия. Много ясно се говори за нуждата от медиен плурализъм и така нататък. Проблема не е толкова законодателен. Действително ние имаме да приемаме още законодателство. Споменах закона за сигналоподателите. Например, ГЕРБ искат той да не се прилага за нарушения, които са извършени по време на тяхното управление, което доведе до това да не можем да транспонираме закона. Е вследствие на една европейска директива и тя не е транспонирана правилно заради това желание на ГЕРБ да не обхваща защитата на сигналоподателите, техните нарушения по време на тяхното управление. Тоест, рамката е ясна и е на практика почти изпълнена. Остава имплементацията и контрола, който със сигурност трябва да бъде подобрен и това е едно от нещата, които си мисля, че така не липсват на нас. Добре, за втори път споменавате медиите, затова направо ще попитам Мартин Димитров, свободни ли са медиите у нас? Не, но не са свободни не само у нас. Нали, примера с опита за интервенция на Джеф Безос в Washington Post е достатъчен. Дайте малко повече за тази интервенция, тъй като аз не знам. Той опита да интервенира редакционно съдържание. Казано съвсем накратко. По принцип имаше култура до преди около 15-20 години, че редакционната политика и собствеността са ясно разделени и така беше и в България. В много висока степен. Постепенно обаче медиите влязаха в труден икономически период. Особено, нали, вестниците, които се трансформираха в сайтове, минават години, в които още не са изчистили модела си на издръжка и как да се финансират. И естествено това ги принуди да бъдат
услужливи, така да го кажем, към определени кръгове, които могат да им финансират дейността или да подпомагат дейността им. Така че няма свободни медии, колкото по-малка е държавата. Тук слагаме ни изключения, като Швейцария, например. Но тя винаги е изключение. Колкото по-малка е държавата, толкова по-голяма е зависимостта на медиите примерно от държавни фактори, поръчки, връзки с нерегламентирани за финансиране и така нататък. Добре, тъй като всичко, което стане в Щатите, след едно определено време идва и към Европа, и към Балканите, и включително и към България. Щом казвате това за Безос, пък и виждаме влиянието, той господин Гачев го каза, на Тръмп, задава ли се един полъх на, как да кажа, по-консервативно държание на медиите? Тоест, тая услужливост, тъй като в момента долу-горе, нали, на два лагера са медиите, едните са около Пеевски, другите са около архиврага на Пеевски, Прокопиев. Та, вече очертава ли се ясно разграничение? Тоест, едните само за единия, както е в Fox и CNN? Със сигурност се очертае, но това в медиите е историческа предпоставка. Значи по време на... Аз имам един любим пример с Испано-американската война, която е за Куба. Тогава тя съвпада с двете медийни империи на Хърст и на Пулицър, които се борят една срещу друга. И в стремея си за надмощие почти няма вярна новина и истинска новина, която да идва и от двете страни по повод Испано-американската война. Тоест всичко цели да удари публиката. Там все пак има мащаб. Държавата е голяма. Още като строят железниците, една от причините държавата да подпомогне с грантове железниците и да им даде земя, че може бързо да се разпространяват вестниците из цялата страна. Винаги става въпрос за такива две противопоставяния. На времето беше също така с Труд и 24 часа. И дори като станаха собственост на ВАЦ, продължиха да имат противопоставяне една срещу друга, защото ВАЦ беше медиен инвеститор, който има ясно разписан етичен код. Например, когато господин Гергов Краси искаше да купи техните вестници, те излязаха в официална позиция, че той е неприемлив купувач. Такива неща вече не може да видим. Останали са в други времена. И всъщност това, което да кажа, ще зависи най-много икономическата среда и как тези медии се финансират и как им стигат да правят журналистика. Добре, то сега дезинформацията благодарение на социалните мрежи на много високо ниво, при едно влошаване на медийната среда, дезинформацията ще стане още по-опасна. Да. Тоест, ако вече идва и от медиите, официалните медии, поне според мен аз така мисля, ако идва и от медии, нали, като тия, които ги четеш уж да се информираш, то тогава влизаш в един пълен въртеж. То с развитието на артифишала ще става според мен и трудно и на самите медии могат без да искат да пропуснат фалшиви новини, колкото и да се стараят да не го правят. Аз съм виждал такива примери с медии, на които като цяло имам доверие. Просто някаква новина е преминала през техните мембрани. Ще бъде трудно. За медиите ще бъде трудно и медийната среда в България, поне аз не очаквам, няма предпоставки да се промени рязко. Прекалено е малък пазара, за да има отново чужди инвеститори. Защото преди имаше чужди инвеститори в медиите. Имаше Handelsblad, мисля, че бяха инвеститорите в Капитал, ВАЦ бяха инвеститорите в 24 часа и труд. Тоест имаше големи медийни групи, конгломерати, които участваха на пазара. В момента няма. В момента са само регионални играчи. Само национални играчи. Да, т.е. наблюдава се. Тоест няма да е весело. Тоест няма да е весело. Той има един политик с една брада, където казваше, беше вече добре. Така, добре, сега искам да върна малко разговора към корупцията, тъй като това ни е събрал тази вечер и да попитам, и двама ви, да ви попитам, вие казахте за прага за влизането в корупция в Западна Европа и при нас, нали, че е различен и така нататък. Добре, обаче, защо толерантността към корупция в обществото в Западна Европа е толкова по-различно, отколкото при нас на Балканите? То просто двете няма нищо общо. Пак има корупция. Нали, имаше едни политици, къде казаха нулева корупция, това стана ясно, че няма да стане. И остана толерантността към корупцията. Първо да започнем от вас.
Проблема с корупцията и тук и в Западна Европа така изглежда аналогичен. Той не е качествен, всъщност той според мен е количествен. Тук някак е доста по-пропито, доста по-масово. Може би има и някакъв такъв историческо обяснение, има исторически контекст, господин Димитров може да каже, но когато си живял близо 50 години в общество, в което задоволяването на едни елементарни потребителски нужди, като например да си вземеш телевизор, те трябва човек по някакъв начин да корумпираш. Някак това е много трудно да го преодолееш и да разбереш, че това не е нормално. Тоест нормализирането на такива едни практики се променя малко по-трудно. Но ако вземем пък за пример Румъния, активно сме работили и с тях в Министерство на правосъдието, виждал съм и техните постижения, участвал съм на презентации на различни събития. Мисля си, че ако започнем да виждаме как работи това и как работи ефективно, което не е чак толкова трудно, да си доприемем законодателството, и да се опитаме да го имплементираме и да започне да работи ефективно. Когато започнат обществото, когато ние започнем да виждаме ефектите, мисля си, че това ще промени и начина ни на възприятие на корупцията. И тогава ще започнем много по-сериозно да се замисляме както да дадем 20 лева на полицая, така и за корупцията по високите етажи на властта, както я наричат. Тук само преди да ви дам думата на вас, си сетих за една история, ми разказа един приятел на дядо ми. Тя почна така, дядо ти е много хубав човек. Значи, спомням си, като бяхме млади, той работеше в завода за цигли, аз в Стъкларския, като направи сватба му дадах 200 чаши от завода. А пък като стоях къща, той ми даде циглите. Аз му казах, добре, той малко, как си му ги дал? Аз ги откраднах от едното място, той ги открадна от другото място и само си ги разменихме. Това е нещо, което пък точно вас исках да питам, дали корупцията не е пропита, вие ми отговорите в адванс, не е пропита в тия 45 години на разменене, защото пак нямаш. Те, както казва Папагала в 12-те стола, при наличието на липса. Нали, там има един папагал, който повтаря този чудесен израз. Соца е време, където е при наличието на липса, ти си принуден да търсиш връзки, както Боби каза, за телевизори на всяко едно ниво, което несъмнено ни се отразило по някакъв доста неприятен начин на как да кажа, антропологично, социално-антропологично. И със сигурност този маниер все още съществува. Аз като го слушах Боби и си мислех, че ние до такова ниво сме се докарали на свикване с корупцията, че сигурно някой, ако не ти иска от някакво гише пари, ти сам му даш 20 лева за всеки случай. Нали? Не, че има корупция, ми така за твое спокойствие. Да. А това, което каза, иначе корупцията според мен има в Испания, предполагам, тъй като там си по-добре запознат, мисля, с нещата е доста идентична, би трябвало да е на нашето. Защото, както казва един от любимите ми писатели, Джефри Юджиниди, за тази територия от Португалия до Балканите, включително косматия пояс. И в косматия пояс процесите случват по различен начин, отколкото в некосматия пояс. Добре, и тъй като вече сме на края на времето, което може да не изтърпи някой, да попитам и двамата да отговорите на въпроса, имате ли надежда? Аз съм много така оптимистично настроен. Млад човек. Да, благодаря, да. Аз определено имам надежда. Обществото все пак има механизми в него, които ще му позволят да се съхрани. Хубаво е да не губим генералната, ако трябва да върна разговора в по-сериозната част. Много е важно да не губим генералната геополитическа посока и да си даваме ясна представа за това какво се случва и на къде се намираме, да не губим този момент, защото ако изгубим този момент, може би ще е така малко трудно да се върнем назад, но ако завършим евроинтеграцията с приемането ни в еврозоната, си мисля, че това ще е един доста ясен знак къде искаме да се намираме. И аз съм оптимист, убеден съм, че в крайна сметка ни очаква едно добро бъдеще.
Аз даже съм по-напред от Боби. Аз мисля, че ако правим някакви неща, не да изкореним корупцията, но да я редуцираме, да е с някакви 20-30%, пак ще е супер, имаме шанса да се превърнем в едно от най-добрите места за живеене. Защото смятам, че България има всички предпоставки, включително и хората и тяхната човечност, което никой не може да отрече, да бъде едно от най-добрите места за живеене. Аз само да ви попитам още един въпрос, че ми стане интересно първо от вас. Кои са основните добродетели на българина, общо валидни за всички? Има ли такива? Ами да, и те си личат много когато стана тази трагедия в Кочани сега. То се видя колко кръв дариха, колко кръводарители се събраха. И как хората го преживяха като лична трагедия и мнозина наистина го преживяха дълбоко. Човечността, и аз бих казал, наистина това е доста ценно. Отворени сме, топли сме и някакви такива, как да кажа, насаждани противоречия не ни влияят на това да проявим тази човечност, когато трябва. За първи път завършваме позитивно. Предния път има гости политици. С вас завършихме, що годе, позитивно. Да, това беше седмичната доза размисли и страсти, да ги наречем, поднесени без опойка. Искам да благодаря на рекламиста Мартин Димитров и на, ще използвам само две, юриста и университетски преподавател Борислав Ганчев. Най-много ви благодаря, че не спестихте вашата балканска чувствителност на нашите зрители. За вас последвайте каналите ни в TikTok, Spotify и Facebook. Камбанката няма нужда да я ритате в YouTube, може само да я натиснете, за да разберете кога излиза новия епизод на подкаста. Аз съм Тодор Петров, главен анестезиолог в подкаста Без опойка, където истината винаги е по-важна от комфорта. Ще се видим пак с вас следващия четвъртък от 19:30, а до тогава ни шервайте и коментирайте на воля.